11-ти национален конгрес по урология. Конгресът е изключително наситен с научни презентации. В програмата на конгреса има 12 пленарни сесии с 60 презентации, от които ние имаме около 10-11 видеопрезентации. Първият ден наистина беше един научен маратон, който започна в 8 и свърши в 8 часа вечерта. Темите, които се дискутираха, бяха свързани най-вече с една от най-горещите урологични тематики, а именно това е рака на простатната жлеза. Рака на простатната жлеза вече е най-често срещаното онкологично заболяване, което засяга мъжете в все по-ранна възраст. Другите акценти на конгреса бяха дискусия в детайли относно диагностиката на симптоми на долните пикнични пътища при мъже. В недалечното минало много често всички оплаквания при мъжете от страна на уринирането вината се хвърляше върху простатната жлеза. В последните години обаче има нова концепция, според която причина за тези оплаквания може да бъде и пикочния мехур. Или едновременно причините могат да бъдат в простатната жлеза и в пикочния мехур. Т.е. симптомите могат да бъдат комбинирани, могат да бъдат смесени. Именно тук е голямото предизвикателство за нас, ние да отсеем кой пациент с какви симптоми е. И естествено това е отправната точка, след която той може да получи адекватно лечение. В конгреса имаше две пленарни сесии, които изцяло се занимаваха с минимално инвазивни хирургично-урологични техники, а именно лапароскопски операции на бъбреци, при тумори на бъбреците, лапароскопски операции при рак на простатата, а също така и роботизирани операции, най-вече свързани с рака на простатата и то в напредналите стадии. Това, което можем да кажем с гордост, е, че в България тези операции се извършват вече в пълен обем, рутинно. Тук не става дума за направени отделни случаи. Това, което е важно е да се знае, че нашите пациенти няма нужда да ходят в чужбина за извършване на тези операции. Такива центрове има в София, в Варна, в Плевен. И аз смятам, че това е една добра новина за българския пациент.